За втори път снимаме, тръгваме към Царево с малката и вчера като тръгнахме ни се скараха, защото не бяхме се обадили. И сега предварително се обадихме. На мен ми дадаха 10 лева, на нея 5. Но които ти трябва да похарчиш 5. От които трябва да похарчи 5. Да. Аз знам, приличам на идиот. Жабчо. И вчера решихме да си изкараме малко пари. Като аз пях, а тя танцуваше на центъра на Царево. И по едно време майка ми звъни и ми крещи по телефона, кой ти е позволил да идваш в Царево, някакви такива. Крайна сметка, нищо лошо не стана. Върнахме с рейса. И сега пак чуваме пеша и се връщаме с рейса. Ей! И тя рапира! Да, танцува. Айде. Somebody won't tell me the world is gonna roll me. I ate a shop is doing shit. Това е морето. Ей. Честно казвам, нямам търпение да се прибера в Пловдив и да се видя с таки. Вижте ми яката тениска. Ей, вече успя да ми се изпече носа. Таки, виж, най-романтичното място на земята. Туалетната! И тя. Как мразите тя? Чакай, защо ги снимам? Изглежда сякаш пътят е безкраен. А всъщност центъра е от другата страна на морето. За нещо. Какво ще купиш на баща ти? Ще го разгледам, там има ръчни работи. Какво мислиш, че ще му хареса? Той много обича. Не знам, нещо картинки. Аз смятам да си купа цигари. Обаче се постаря да са ми последните, защото трябва да ги откажа вече. Защо? Защото много пуша. Вие просто трябва да слушаш по-малко и Виж колко е красиво. Нирвана. Сега ще видите рещето, с което би трябвало да се преберем. Това е малко реще без стъкла. Изглежда много готино, сега е претъпкано с руснак. Да, това е нищо особено. Бяхме ето там. А сега отиваме там. Нека този откачен клип приключи. Сега.